И влизате. Чакай се една секунда. Тя че ми чака. Да, една секунда. И задръж. Това е офиса на новото време, където аз седя. За първи път виждате офис, където на място на председателя, ако не се върти камерата толкова, ще разберете какво става, на място на председателя не е един стол, а два. Два стола. Защото новото време не е лидерска партия. И тук седим всичките заедно. Какво става, Ици? Какво е? Хайде, че ми чака ключовете. Така, тук що ми хвърляха ключовете за вкъщи, защото изчезват да носят някакви плакати. И виждам, че е излязла вече програмата на Юлиана. Това е брошурката 10 добри идеи за София. Което е много хубаво. Кажи, Руми, влез. Кажи, ела. Удобно ли? Да, идвай, казвай. Идвам за срещата утре на софийските организации на района. Колко ще дойде в 3? Ами, за сега съм ги прозвъняла половината. 3-4 са отишли, в смисъл са извън София и казват... Ма не само председателя, целите ръководства. Да, звъня всичките. Знам председатели, касиер, секретари, членове. И до сега? 3-4 няма. 3-4 няма, значи около 10 на 15 са за сега. И продължавам. Продължавам сега, само исках да те питам нещо. Какво? Дали, понеже в някакъв... Имаме отговорници за районите, които са ни много дейни. Идват. Да. Добре. Мерси. И аз мерси. Продължаваме си влога, който докато си снимаме тежката други работи. Нормален ден в събота по време на кампания. В тази какафония, в тая джунгла не може да се чуе какво предлагаме. Ние сме по-малка партия и понеже се борим срещу цялото статукво, ние им цепим басма и малко трудно ни пускат. Затова се налага да работим повече от другите. Едва ли някой ще чуе тези добри идеи, защото разговор в момента за кампанията е кой по-най. Кой по-силен, кой в целофан, кой бил мутра, кой бил не знам какъв. Някакси всичките избори се пречупват пред призмата на смешното, на жалкото и никой не си задава нормален въпрос. В този град живеем. Не ли писна по 2 часа да пътуваме до работа? Децата ни да няма един парк да се разхождат. Но като се опитаме да водим такъв разговор, наистина за София, и се оказва, че не е интересен на никой. Някак се наложи друг стил, друг начин на говорене. Всеки се бие, всеки вади компромати, всеки се мери по сила и мускули, без да си спомним основното в политиката, че тя не е само цел, не се прави за самите хора. Прави се в името на гражданите. И когато избираме кмет и съветници управата на София, избираме живот, качество на живот. Но за това сигурно ще говорим още в тази кампания, защото много ме ядосва. Начина, по който медиите, телевизии, радиа и вестници представят изобщо кампанията, става подигравателна. Почва да става плоска, едноизмерна и ни отдалечава от истинската политика. Но това е много скучно. Иначе това е офиса, има всичко в него, има най-спешният телефон, който сигурно само аз притежавам в цяла София. Той е много ефтин, струва 150 лева, за разлика от 1000 лева на повечето модерни модели, но представлява писалка. И е удобен, като си го слагаш вътре в джоба на сакото, когато се сако. Днес съм прекалено лежерно облечен, но това е защото пристигам от провинцията и няма време да се преоблека. Толкова за днес.